един страхотен ден. След малко го дават бури, дъжд, вятър, което не ни пречи да се опитаме да слезем до красивото Дюшун Дере, село Джанг. Само преди 5 минути тук имаше гъста мъгла. Сега ти излезе лек вятър и раздуха всичко. Привет на всички, на тези, които обичат българските красоти, особено сега есенно време. И здравейте от магичното и неповторимо Дюшун Дере. Безкрайна красота, девствена природа, абсолютно безлюдно. Който мина, мина да го види. Поради стръмния преход малко хора повтарят, но на мен това ми е любимо място в района на Джанг, на 15 км от Крумовград. Слизането е лесно и после ето това нагоре отнема около 40 минути, за да се стигне до колата. Има и друга пътека, която върви от тук нагоре. Това е ориентир. Големия камък, който не знае, когато слезе в Дюшун Дере, ето от тук започва пътеката. Под този интересен камък с интересна форма горе, няма да казвам на какво ми прилича, вие ще си направите изводите. И така, след около половин година от пролетта, отново здравейте от Дюшун Дере. Водата е изваяла невероятни форми. Много красиво, заоблено, хилядолетия наред. Шарено, пъстро, есенно, преди бурята. Виждам, че има облаци, най-вероятно времето ще се развали.
тук, когато е пълноводно, това е с много чиста, кристална, бистра вода, с много, много красиви водопадчета. Сами виждате какво е направила водата. Трябва да се види. Само с думи. Няма как да ви го преразкажа, не съм поет. Не е толкова богат речника. Но окото, когато дойдете, няма да ви излъже. Заповядайте. Джанка. Дюшундере. Колата се остава на пътя. Слиза се за 15 минути и се качва за 45 минути. Красотата, която видите, която ще видите, си заслужава. Много е красиво. Тук съм срещал хора от Кърджали, от Хасково, от Пловдив, от София, от Свиленград. Имам приятели, които посещават мястото. Казват, че идват хора от цяла България. Включително хора от морето. Жабчета. Да. Ако се хлъзна, мога да отида чак долу във водата. Защо говоря в множествено число? Да видя как ще се качи. Ето качи се. Дъжд. И по това. Прекрасно място за моите приятели с FPV дроновете. Ясен Джабиров от София, Веселчо Рамадан от Пловдив, Алекс Марков от София. Валката от Разград. Заповядайте. Обадете се, ще дойдем, ще пуснем птичките и ще си направим една страхотна разходка. Заповядайте всички, обадете ми се една седмица по-рано, организирайте се. И при подходящо време ще го планираме. Колко много вода има тук и колко е дълбоко. Тук има и риба. Да. Кефалчета. А тук има толкова много тайни. Вижте го този камък.
Не знам дали ще се види. Просто е като отрязан с трион в най-тънката си част. И имам чувство, че при едно земетресение това нещо може да се откърти и да падне тук долу. Моля ти се, сега не дей да ставаш такъв катаклизъм, защото просто няма как да избягам. Къде? А, пък ако ще ми запомни цял свят, защото не, я давай тога. Черен хумор. Малка част, значи това е равнинната част на Дишондере. Характерната част, която всички хора познават и идват за да видят. Но, има едно но. Дишондере, тези, които го познават, аз го познах благодарение на един мой познат юмер, признавам си. Той ме доведе за първи път тук. Разходиме, беше прекрасно. Малко хора знаят скритата част на Дишондере. Ето тук зад този ъгъл, малката пещеричка, която е. Зад този ъгъл е първия водопад. И около 150 метра по-надолу почва скритата част на Дишондере. Там, където малко хора могат да отидат, ако знаете една пътека. Изключително стръмно и опасно място, но за хора с дрон е много красиво. Аз сутринта още като дойдох пуснах дрона, после ще го видите на видео. Изключително красив каньон, много тесен и когато валят дъждове, април месец и началото на май, има два невероятни водопада и е изключително красиво. Там падна първия ми дрон във водата на 8 март и на минус 10 градуса моя милост по бели гащи влезна до шията да си вади дрона от водата. Абе, луда работа. Той Джемо знае, после дойдоха с една лодка и го измъкнаха. Аз не можах. Тук е история, тук са тайни. Можем само да се възхищаваме и да с догадки. Има поверие във времето, че било скрито и мане и така нататък. Няма да го коментирам, аз много не си падам по такива поверия. Мисля, че не отговарям на истината. Всеки има право да вярва в нещо. Може би най-красивото място в района на община Крумовград, заедно с района на Студен кладенец. За мен това са двете уникални места. Долна Кула също е много красива, с характерния водопад там. И още по-красивото място, както кръстиха едно место, Целувката, много подходящо, да. Това са двата така наречени казана, Горен и Долен, под Махала Метла на Долна Кула, така наречени от почти всички водопад Караин, който аз казвам, че е много по-подходящо. Когато се върне човек назад във времето, този водопад да си остане със старото име, както го знаят старите хора там, а именно Долнокулски водопад. Водопада на Долна Кула. Сътворение Караин, всеки има право. За мен това е водопадът на Долна Кула. Долнокулски
отивам в горната част, там където е мостчето. Също е много красиво. Не е някакъв стар мост, защото е с едни обикновени метални парапетчета. След това е правен, вероятно от хора от махалата, които пасат животни тук. Или пък преминават в съседната махала, забравих как се казваше. Тук отсреща има една махала с няколко къщи. Когато слизах надолу от асфалта, забравих да кажа в началото, на около 100 метра тук над дерето и на около 20 метра от мен скочи едно диво прасе. В първи момент го помислих за крава. Много голямо. Беше мъжко, защото имаше трофейчета. Бях ловец. Сега вече не съм. Ето го мовчето. Става много красив водопад. Снимал съм го преди. Ето това точно под моста, когато има много вода. Тук става красив водопад. Има много хубави скали тук отсреща, но са трудно достъпни. Не съм се качвал. Трябва да видя с дрона, като пусна, дали има пътека. Ще отида може би до горната част. Не вярвам някой да ми гепи раницата. Имам приятели полицаи, ще ми я намерят. Тук да лично мога да мина. И ако се хлъзна, ще се прибия. Кажа честно, радвам се, че намерих време и че днес дойдох, защото нямам спомен друг път в това място да съм идвал, когато е нямало грам вода. Това беше вода от този край до този край. А сега 4 месеца не е валяло.
може би и повече. Такава суша не се е случвало да снимам това място. Пак си има своята красота. Чичо Раде, Радин Делев от град Крумовград, временно живущ в град Хасково. Временно живущ. Защото Чичо Раде пак ще дойде да си живее в Крумовград и като се пенсионираме, ще го пукам на табла горе на Беломорска, в гаража на първия етаж, където ще живеем домата. Чичо Раде, това е продължението на така нареченото Бубаларско дере. Долу, преди равното за Поточница, това са райчови скалички на татко ти. Местата, където хващаше много мряна на времето. И фактически това е продължението от това място нагоре, от Бубаларско дере, райчови скали, става Дюшун дере. Фактически от горния път тази скала е много красива и има страхотен вид. Малки рибки, ето ги. Щом има малки рибета, значи има и големи. Ето ги, да. Да, бе. Видяхте ли какви големи риби има тук? А от никъде няма. Значи, за да се задържи тая вода, тя щеше да се изпари при тия температури. Тук просто си извира по-малко и задържа. Ето това гелче, 10 метра. Дълго и 2 метра широко. И имаше кефалчета, само за мен работа. Другия път идвам с въдицата тук. Жена тича и в магазина, купува и олио, царевично брашно и слага и пристилката. Ще пържим риба. Вече е горната част, след този камък свършва така наречените красиви моменти. Еми, разходихме се. Тези, които са гледали до край, ако им е било приятно, радвам се. Тези, които искат да посетят местото и не знаят къде се намира, могат да пишат или да попитат, ще им отговоря. Ако имам възможност, ще ги докарам, ще им покажа пътеките. И да могат да станат свидетели на тези красоти в района на Крумовград. Хубав ден от това прекрасно място в района на село Джанка, община Крумовград. Дюшун дере.